Здравейте хора, ще цъка малко аз. Съжалявам супер много, преди малко я почнах, обаче телефона ми спря, да, снимам телефона ми. Телефона ми спря да записва, защото ми каза, че нямам достатъчно място и изтрих тези старите клипчета, както и да е. А, ще се плаша отново. И играта ще почне не от началото, ще почне точно, в смисъл, просто няма да видите как натискам старт, New Game и как той пътува в колата, което наистина е абсолютно излишно. Да, нека да започваме от там, докъдето съм стигнал, което е отново началото, пак казвам, да не кажете нещо. Играл съм играта преди малко, когато снимах. Първия път обясних, че не помня абсолютно нищо от играта, така че, да, смисъл, пак ще ви е интересно да гледате реакциите ми. Упс. Ами, да, това нещо знам как се минава. В смисъл, първо, което ще направите, е да отидете ето тук. Но аз няма да отида, защото знам, че не е нататък. Нищо това в вас не е толкова лесно. Та обяснявах преди малко за играта. Не обичам сейвовете. Къде се блъскам. Обяснявах за играта, каква е самата идея на играта. Ти си журналист, който ходи в... Стига с тази музика и събира някаква информация за репортаж, предполагам, или нещо за... Да знам. Има важна информация в тази лудница, която... Да, трябва да вземеш. Влизам вътре. Почти съм вътре. Oh, what the fuck. Shit. Окей. Та, от сега предупреждавам, много съм зле в тези игри. В смисъл, много се лутам. Извинявам, ако някой епизод е просто лутане. Надявам се все пак да не ви разочаровам чак толкова много. Окей. Мега забавени реакции. Така... Hello. Move toward the gap. Нека да отворим тази вратичка. Документче, конфиденциално, не ме интересува какво си. Тук имам толкова много информация, защото просто не прегледаш всичко и да се свършва. Не ми се игра тази игра. Всъщност е една от любимите ми игри. Някой затвори тук, що... О, мага, добре. Къде съм този звук? Що? Хора, имате късмет, че просто не знам как се нави да играя на загасено. И с тъпите слушалки, с които се чува абсолютно всеки един звук. Абсолютно всеки един звук. Имам предвид наистина абсолютно всеки звук. Окей. What the fuck? Oh my god, what the fuck? Хора, това беше епик. Виж, че се настрах много гадно. Не буквално. Не ме интересува. Не ме интересува. Искам да ви слушам. Добре. О, мага. What се случва? Какво се случва? What се случва? Игрите на года? Иван Владимиров Иванов. Как? Кой? Не ме ли знаеш? Иван, откри си Иван! Merciful God, you have sent me a solace. Ами, ще си пазя живота. Това е хубаво пожелание. Добре. Още много съм зле в търсенето на батерийки. И не знам, защо постоянно се обръщам насам, просто ми е много лесно да се завъртя. Окей. Още едно документче. Добре, изплаших се от ето това растението тук, така. What? You can
Добре, трябват ми батерийки. Винаги бъркам компютрите за батерийки, не знам защо. Това е много гадно. И си викам, това са батерийки и най-накрая намерих батерийки, но не. Добре, наистина искам батерийки, защото не се чувствам сигурно с две батерийки. Още едни документи. Май съм добър в намерението на документи. Мисля, че трябва да стана журналист. Ако си YouTube не ми потръгне. Subscribe right now and share this video. Това мисля, че така е заключено. Не искам да знам какой си, какъв си, какво си, защо си. Let's just be friends. Окей, имам чувство, че то ще ме крипне. То ще ме крипне, аз ви казвам. Добре. Мисля, че трябва да го снимам. Добре, окей, снимах го. Тебе? Снимахте. Ти явно не искаш снимки. Ето откъде се минава. Що минах? Добре. Май не си много френдли персона ти точно. Но пък имаш... Yes! Най-накрая го намерих. Ще кажа, че съм търсил от кой знае колко време. Tab. No. I don't care. Нека просто да се махаме от тук, защото това място наистина не ми харесва и наистина искам да се махам. Между играта свършва супер тъпо. Няма да ви казвам как свършва, естествено. Но свършва адски тъпо. Наистина, който я играе... В смисъл, заслужава да си игра да играеш, не и сам. Но ако се съберете някъде, играйте я с приятели, като сте, много е интересно. То ще ме крипне. Няма да ме крипнеш. Yes! No. You won't kill me. Idiot. Yes, знаех си. Няма да ме крипне. Yes. Баси изрода гаден. Как искаш да ме крипне? Баси тъпото говно, едно тъпо... Аре да не обиждам повече. Скок. Една маса ли не мога прескочи, бе? Баси тъпия. Добре. Не ми е много ясно къде се намирам. Защо кликнах? Бъркам клавишите. Сигурно на Xbox е по-интересно да играе. What? Е това. Окей. Let's move on. I don't like this. And I don't think anyone would like this. I need a fucking battery. Ето! Батари! Yeah. Някой затвори вратата. Яз. Чакай сега. Отивам. Ти, шо ще ме затваряш вратата, бе? Влизам, аз съм security, тук съм VIP, не дейте си мислете, че нещо. Така, пускаме вирусчето, чакайте сега ще го напишем. Споко. Разбихме. Това беше. Тук кафенце. Какво е това? Не. Това си го спомням. Не. Влизам тук. Знам кой ще дойде сега. Знам абсолютно какво ще се случи. Спомням си и съжалявам. Просто си спомних какво трябва да се направи. А пък и гледах наскоро клипче за Outlast как играе. Изорът. Сега дойде другото. Винаги избира грешното шкафче. Малко прасенце го казва свинаря. Това е свинаря. Точно тази дума търсих.
Долу-горе мисля да ги правя по-кратки епизодите, защото принципно аз не обичам да гледам много дълги епизоди. Пък и достатъчно ви е 15 минути от мен как си стряскам. Така че да. Защо излязох? Не трябваше да излизам. Сега той ще ме види. Ами, ако случайно има някакъв начин да се споразумеем без да ме биеш. Добре, значи сега знам къде да... Да. Това е. Трябва да стигнем до тук. Всъщност, да, долу в коментарите напишете колко време мислите, че трябва да е един епизод на Outlast и ще гледам се съобразявам с вас. Какво беше това? Трябват ми батерии. Баси. Здравейте. Oh, what the fuck? It's me. Да, вече влизаме. Вече влизаме, не ми харесва. Нека да релоднем батерийки. Да слезеш тук долу с две батерийки е най-умното нещо, което някой може да направи. Окей. Знам, че от някъде ще ми изкочи ония изрод, ама... Да видим откъде. О, добре. Фалшива тревога. Тук ми ще трябваше някакви спусъци да се... Такова, нека да затворим за всеки случай. Това батерийки ли са? Yes, батерийки. О, мага. Това е просто дар от Бога. Да, ето ни се. Така, нека да легнем, защото съм сигурен, че сега ще влезе онзи изрод. Да, ето. Както ви казах. Идвам. Не знам какво да гледам. Добре. Мечка, страх ме. Страх ме. Много ме е страх. О, ще ми идваш с бухалка ли? Бухалка ли? Бухалка ли? Ей, изроди. Абе, янти ми. Гъди. Гъди. Ох. Ти на мен ли? Я да излизам аз да му покажа кой е шефа. Макар че съм сигурен, че той ще ми покаже кой е шефа. Шефа на боса на мафията. Окей. Така. Нека да бъде малко... Run, fucking run! Run for your life! Батерийс! Къде може да се скрия тука? Бързо! Бягай! Окей, гаден свинар. Няма. Come on, play little. Да не си посмял да излезеш. О, боже. Това беше отвратително. Мисля, че епизодът ще стане малко повече от 15 минути. Опс. Така. Окей. Беше отвратително. Сега съм сигурен, че пак ще е тука, но не знам на коя страна да погледна. Мисля, че... What the fuck? Бягай! Чакай, ще разберем по мъжки. Не, това не е мъжкият начин на разбиране. Мъжкият начин е с камък ножица хартия. Какви глупости говоря? What the fuck? Се случва. Бързо. Добре. Мой приятелчо. Стига. Стига се ма гони убей. Изрод гаден. Беше, че чупя зъбите. Стига да може. Това от вас могат ли да се чупят зъби? Добре, тряснах му вратата. Натискам той.
Чакай сега, къде мога да се скрия? Бързо, бързо! Окей, хора, успях да му избягам. Май. Моля ти, натиснал съм вече 2, моля ви се. Моля ти, не ти, моля ви се. Ох, не мога. Не знам колко трябва да натисна. What the fuck, това беше много гадно. Обожавам тази игра. Just another ghost. Аз не съм призрак, но... Да ме мисли за призрак, аз нямам нищо против това. Добре. Та, хора... Май ще спирам до тук. Натискам. Чакайте само да си пусна, вече да ме виждате хубаво. Това беше всичко от мен за този епизод от Outlast. Аз надявам се да ви е хареса, ако е така и сте енджойнали това как се... Не бих казал масирам. По-скоро направо се надрисках. Да. Дайте на този клип голямото палче нагоре. Всичките социални мрежи, както на Криси, така и моите са долу, така че може да не намерите и... Да... Напишете долу колко мислите, че трябва да е дълъг един епизод. Този стана 17 минути. И да... Благодаря ви много, че гледахте и че останахте до края. Мен. До следващия път, който не знам кога ще е. Чао!